Да. Така. И така, сякаш се познаваме. Всички тук, които сме се събрали, сме съмишленици, подръпници, които са дошли от цялата страна, здравейте, здравейте, драги зрители! Обещания протест на Мая Манолова, който е седнал, а не е типично изправен, започна преди минути. Около 300 души вече се намират на площада пред Министерския съвет. Искането е едно и също, едно единствено – оставка, като се провежда от движение Изправи се БГ на Мая Манолова и Системата ни убива. Те са за достоинство, за заплати нормални и за справедливост срещу корупцията и управляващите и срещу управлението на страната в този му вид. Тъй като до сега управляващите са седнали, а ние се седиме прави по протестите, решихме да направим смяна на местата, казват протестиращите. Всички обещания бяха потъпкани. Не само, че след приемането на най-справедливия закон, закона за личната помощ, отсреща може би има някакъв малък, много малък контрапротест, вероятно на хора от ГЕРБ. Това са намеренията. Така управляват нашите управници. Господин Бойко Борисов показа безхаберие. А броя на хората се увеличава. Година, след 7 месеца стоене по палатки, ние извоювахме все пак закона, но бяхме подложени на множество унижения, свидетели на които бяхте всички. Най-важното обаче и най-престъпното, което се случи вчера през нощта, че вдигнаха нашите палатки. От 1 март искаме оставката, ден и нощ. Оставка, господин премиер, не ви искаме. Вие открадахте нашите палатки. Това ли бе вашата демокрация? Това ли извоювахме след 30 години да нямаме право да протестираме срещу това, което е се нарича престъпно управление? Ние в момента обаче ще опънеме нови палатки. Няма никой да ни спре, ако трябва всеки ден ще опънеме нови палатки. Даваме от личните си средства, ако някой твърди, че сме платени. Ще изградим града на свободата. Ще направим така, че ще призовем хората да изградат такива градове на свободата, за да постигнем държава на свободата. За нас това е важно. За нас е важна справедливостта. Това е наше изконно право да има справедливост във всяко едно отношение. Всеки един от вас най-вероятно се е докоснал до схемите, корупцията и всичко останало, което разгради държавата до степен да няма такава.
Благодарим ви за подкрепата през всичките тези месеци, които ние отстоявахме нашите права. От Изправи се БГ бяха плътно до нас. Те ни помогнаха, когато падаше сняг, когато нашите палатки бяха като трупове под снега. Тигахме ги наново, връзвахме ги, укрепвахме ги, но те паднаха жертва. Виждате, мама нова дойде. Те я приветстваме! Току-що дойде Майя Манолова. Тя е посрещната с възторг от хората. И в момента минава между всички. Тя е един от съорганизаторите на този протест. Ако ме чувате, Майя е тук, получава овации от много-много хора. Присъствието на протеста се увеличава чувствително. От другата страна, чак от към археологическия музей, има малка група от ГЕРБ. Те се личат по това, че всичките са с маски срещу коронавирус. Преминете към булеварда.
Движението е спряно и може да се разпръснете на отстояние 1,50 м, за да не се случва това струпване. Към президентството, семейте в столовете и отидете и на танц. Ти вали, бе? Добре, говориш, скоро ще се държава да домени, така че давай. И въпреки всичко, като ще има Борисов, в момента го строим. Една по една палатките ще изникнат от нос. Защото ни искаме нашата демокрация, а не твоята. Ще кажа две думи за госпожа Манолова. Това е човека, който беше през цялото време до нас, в нашите битки. Това е човека, който беше като тигър, се бореше за нашите права, за правата на нашите деца и за достоинството. Аз съм свидетел какви неща е правила и как е преобръщала събитията. С едно нейно изказване или с едно нейно действие. Благодарим ви, госпожо Манолова, за всичко, което сте правили за нас. Сега ви давам думата. Отидете към президентството, за да няма струпване на хора. Вземете, ако искате и столове, просто спазвайте отстоянията. Давам думата на госпожа Манолова. Приятели от цялата страна, българи, както обещахме на премиера Борисов в навечерието на 24 май, ние сме тук под неговите прозорци, за да му припомним: върви, народе възродени! Свикахме този протест заради нагнетеното недоволство на обикновените хора, на хора като вас и като мен, на хора, които са се събрали тук, на този площад, от начина, по който разхищават парите ни, от начина, по който ги разпределят до близките си фирми и хора, от начина, по който Борисов, като един истински брокер, какъвто сам се нарече, събира и разпределя нашите пари на неговите обръчи от фирми. Не мога да търпя да гледам как хората обедняват, как хората остават, как хората мизерстват, докато близкия до властта кръг богатите. Силните стават по-силни, богатите стават все по-богати. Затова се събрахме днес тук, за да искаме сметка. И това началото, за да поискаме ревизия. Да, ние сме седнали или стоим до тези столове, но повече отказваме да бъдем зрители. Отказваме да бъдем зрители на това,
как ни управляват от телевизора, как ни раздават парите от прозореца на джипа, как ни плашат с чували и с трупове, с хладилни камери и ад под небето. Затова сме тук, за да поискаме сметка, за да кажем, че ще има ревизия. Ревизия, господин Борисов, на паметните ви записки, на паметните ви записи, на паметните ви 11 години във властта. И да, тук сме ние гражданите, не сме мисирките, не сме тулупите, не сме негодниците, не сме сиртока, не сме материала. Вие наричате българските граждани. Гражданите, които ви плащат бензина за джипа, с който избягахте отново, за да не видите с лицето си гражданите. Гражданите, които ви плащат сметките, които ви плащат заплатата. Гражданите, които ви плащат екстрите и къщите на Запад. Гражданите, които не уважавате. Те са тук. Те са тук, са тези граждани. Ще има ревизия, господин Борисов. Ще има ревизия на антикризисните ви телевизионни пари, които уж раздавате на хората, а всъщност хвърляте от хеликоптера на близките ви хора и фирми. Ще има ревизия на онези 4,5 милиарда лева, които вие обещахте от телевизора и които не стигнаха до хората. Къде са парите, господин Борисов? Народна партия, която работи срещу народа си, която не даде никаква финансова подкрепа, а само кредити, кредити, кредити на хората и на фирмите. И даже от обещаните кредити не стигнаха до хората. Нисколихвените кредити за бизнеса още не са стартирали. От обещаните 4500 лева кредити на хората, останали без работа, са раздадени само на 2500 души. Обещахте по 375 лева на родителите, които са в неплатен отпуск. Но ги натоварихте с такива изисквания, че на тях отговориха само 2500 души. Мярката 60 на 40 трябваше да бъде за 1 милиард лева, но тя стигна само до 6600 фирми за 39 милиона лева. Това е под 4%, Борисов. Само 4% от фирмите получиха подкрепа. Ще питаме после, кои фирми, дали не са тези, които са близки до властта. Обещахте на 2200 свободни артисти минимална заплата, а ги получиха едва 3500, едва 320 от тях. В навечерието на 24 май е редно да попитаме какво стана с творческите стипендии на хората на изкуството, които обещахте. Те подадоха 1000 заявления, но вие одобрихте само 322 от тях.
и дадохте 85% на болниците. А сега чиновниците, вашите чиновници си искат обратно парите. Сестрите, които се качиха ей там на прозорците на парламента, за да ги види цяла България, за да ги видите вие, също бяха излъгани. Хората на първа линия, медиците, сестрите, санитарите, шофьорите на линейки, които посрещнаха удара от коронавируса с риск за себе си и за семействата си. Тези хора трябваше да получат по 1000 лева, които вие дадохте едва на 3500 души. Полицаите на първа линия. Обещахте им по 650 лева. Но така ги дадохте, че синдикатът на МВР ви каза в отворено писмо: спрете дискриминацията и социалното напрежение. Това е оценката на дребните пари, които даже не дадохте на хората на първа линия. Така управлявате. Хора срещу хора, полицаи срещу полицаи, творци срещу творци, лекари срещу медицински сестри, браншове срещу браншове. Разделяй и владей. Това е вашето управление. Но вече му се вижда края. Ревизия на 500 милиона, които дадохте за язовири, а ремонт няма. На милиард, на милиард половина за саниране, които ще дадете на 100 приближени фирми преди изборите. Милиард лева на Марица Исток 2. 100 хиляди лева за джипове. Луксозните обществени поръчки на вашите фирми в условията на криза. Пир по време на чума. Злоупотребихте и с предпазните средства и медицинското оборудване. Как е възможно Здравното министерство да плаща кауцуни чифта по над 10 лева, при положение, че са по 5 стотинки в аптеките? Как е възможно? Господин Борисов, и ние сме тук, за да ви кажем, че до края на вашия мандат остава много малко време, остават броени месеци, и вие нямате никакво право да продължавате да пилеете парите на хората, да ги разхищавате, да ги давате на близките до вас хора и фирми, докато хората умират, мизерстват, докато фирмите фалират, докато икономиката на държавата се срива. Ние сме тук, за да ви кажем, че нямате повече никакво време. Това време е на хората, които са на този площад. Това време е на гражданите, а не на вас. И тяхно ще бъде решението дали искат да продължи редкия шанс и рядкото щастие да ни управлява кабинета Борисов 3, или ще изчистят България така, както само суверенът може да я изчисти. Хората ще решат
след броени месеци, дали редкият шанс Борисов 3 трябва да отиде на бунището, на бунището на историята, на бунището до италианския боклук, с който заринахте нашето красиво и зелено отечество. Разпадат от Видин до Добрич, защото хората са омерзени от суджуците, от Dream Team-а, от ежедневните скандали. Около вас има почтени хора, които искат почтено и честно управление. Това управление е в полуразпад. Предстои каскаден разпад на управлението на ГЕРБ. И да, предстои промяна. Предстои смяна на караула. И има кой да поеме тази смяна. Вие, обикновените граждани, ние, обикновените граждани, които сме на този площад, ние ще поемем смяната. Ние, гражданите, ще се превърнем в първата политическа сила на държавата. Трябваше да имате икономически план. Трябваше да предложите пътна карта как се справяме с безработицата, как преодоляваме кризата, но вие катастрофирахте челно в стената икономиката на България. Затова ние от Изправи се България имаме нашият икономически план. 19 мерки контра COVID-19 за 19 месеца. 19 мерки за 19 месеца против COVID-19, с които ще съживим икономиката и ще върнем хората на работа. Този план и тези мерки вече са обявени на сайта на Изправи се. Централната мярка е националната програма Работа за всеки. Ще направим така, че тези, които са без работа, безработните, които растат лавинообразно, да намерят своите работни места. Програмата е на стойност 2,5 милиарда лева. По тази програма малките фирми, 320 хиляди на брой, ще могат да наемат работници до 50% от персонала, чието заплати и осигуровки ще плаща държавата за 19 месеца, с условието да останат на работа след това още 6 или 12 месеца. Сега къде сте? Тоест, ние ще спрем живот на милостиня, живот на социални помощи, защото хората не го искат. Хората не искат милостиня. Хората искат работа. Ще им дадем работа на всички, които могат да работят. А тези, които не могат да се трудят, ще получат още по-голяма социална подкрепа в условията на криза. Ще обявим мярката «България е моето вкъщи» за сезонните работници, за българите, които работят в чужбина. Сега те са без работа. Сега те са без перспектива. Държавата ще помогне за създаването на работни места пред български работодатели, за наемане на сезонни работници. Ще плаща осигуровките и заплатата на всяко новооткрито работно място. И така 19 месеца до края на 21 година, когато ще излезем от кризата. За тази мярка са нужни 200 милиона лева. Така ще съберем семействата, ще върнем децата ни от чужбина и българчетата ще се раждат в България. Сега всяко трето дете
се ражда зад граница. Ще създадем мярката «Вече съм активен» за хората от 18 до 65 годишна възраст, които не работят и не учат. Ще създадем програма, национална програма «Семейно стопанство». Държавата ще предостави земя от Държавния поземлен фонд на домакинствата, зеленчукопроизводство, животновътство, за традиционни култури, ще осигури плащането на минимална работна заплата и осигуровки на всяко новосъздадено работно място. Ще стимулираме традиционните за България отрасли. Ще създадем държавно предприятие, което да изкупува земеделската продукция. 7 пункта са разписани нашите социални мерки. Безплатна детска градина и ясла за всяко дете ще има. Това ще струва на държавата 300 милиона лева за българските деца и за младите родители. Ще изработим постоянна програма за подкрепа на самотните родители. В България те са 450 хиляди хора, които сами отглеждат децата си. 75% от тях живеят под линията на бедност. 75% от българските деца живеят под линията на бедност. Това не може да продължава така. Ще преизчислим пенсиите в страната. Пресметнали сме необходимия ресурс. Не е честно пенсионерите да живеят като несретници в европейска държава в 21 век. Четвъртата група от мерки е за бизнеса. Разписали сме я подробно. Ще задължим сега в условията на криза държавата и публичните власти да плащат в 30-дневен срок всички свои задължения към бизнеса, за да започнем да решаваме проблема с вътрешно фирмената задлъжнялост. Ще намалим с 75% патентите на самоосигуряващите се лица, на таксиджиите, на занаячиите. Те имат право на глътка въздух и ние ще им я дадем. Ще намаляваме данъците, а няма да ги увеличаваме. Ще въведем временен мораториум за 19 месеца върху ръста на цените на тока, на парното, на водата. Ще въведем мораториум върху някои от действията на частните съдебни изпълнители, защото правителството на Борисов остави хората на колекторите, на частните съдебни изпълнители да вземат кредити от банки и от бързи кредити, да ги мародерстват, докато той се вози с джипа. Ще приемем закон за частния фалит, който българите чакат. Тази програма е за 19 месеца до края на 2021 година, когато ние ще излезем от кризата с умно и разумно поведение и мерки. 19 месеца, в които държавата ще застане до гражданите си, а не срещу тях, както беше през последните 2 месеца. Защото господин Борисов, алтернатива има. Има алтернатива. Алтернативата е тук, на този площад. Алтернативата сме българските граждани. С тази програма и с тези мерки още утре ние ще тръгнем из България. Ще я обсъждаме, ще я допълваме. С тази програма ще се явим на избори. Ние, гражданите! С тази програма ние ще станем първа политическа сила. Изправи се България и тези там...
нафт. Сега взима думата Вера Иванова, председател на системата Ни убива, майка на дете с увреждане. На палатков лагер пред Народното събрание. 30 вечери шествия тук. 15 денонощия в минусови температури ние сме спали ето там, на земята. Трети месец сме тук и всичкото това, за да покажем на един премиер, на едни управляващи, че хората с увреждания са хора, че децата с увреждания са деца. Това е абсурд, това е недопустимо, това е гавра. На петата година се преборихме за един закон, който дава правото да живеят. Недопустимо е, позорно е, властта да обръжава върху нас, върху най-защитните. Продължаваме да отразяваме протеста на Изправи се България и движение Системата ни убива. Вече са около 1000 души тук на този площад. Хората, както бяха седнали, се изправиха и фактически от трибуната ключовите думи бяха две. Ревизия на Борисов и оставка на кабинета, който и тази седмица си направи няколко автогола. Последния от тях е с данъка добавена стойност, като се има предвид, че и финансовия министър и Бойко избягаха с джипката от парламента в Перник и други градове на страната. Продължава, сега ще попитаме и хората дали се изправя България или не. Изборихме се да протестираме за едно единствено право, че нашите деца нямат право да живеят. Затова ние, като протестираме до края. Добър ден! Изправя ли се България според вас? Да ни струва, да ни заплашват. Нас не ни е страх! Оставка! А вас какво ви доведе тук днес? Оставка! Да подкрепя един човек, оставка! Който може да работи, Майя Манова. Оставка! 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 Изправя ли се България според вас? Изправя се. Господин Борисов, не може да ни изчегъртате от тук. Поздравявам българската свобода телевизия. Сега даваме думата за професора Танас Терев. От Северна България. Като и казвам, че един от вируса, коронавирус, не ме е страх. Мен ме е страх от пожарникарския вирус. Бойко Борисов, за него затвор трябва, а не да се освобождава. Трудно е да се управлява. Затвор. Една фирма, победа, едно семейство, за дори една партия и за Майя. Благодаря. Но не може държавата да се управлява като улична банда. Господин Божинов! Не може лично да се решават всички неща в държавата. Да се а господин Бошков, изправя ли се България според вас? Да се унижава съдебната власт. От това, което гледам днес. Да се унижават гражданите. Почва да се изправя. Това ви призовавам.
Изправете се. За мен е най-важно. Имайте вяра в всички, които са против да се събират и да изразяват недоволството си, независимо от това кой това организира и по какъв повод. Колкото повече сме тук, ние пред сме Министерски тук. Съвет, толкова от по-големи са шансовете да изметем държава. Тази банда от престъпници. Благодаря. Исканията на които бяха прочетени се съдържат отдавна в програмата на Българска социалистическа партия, както във визия за България, така и последните мерки за икономиката и социалната сигурност в резултат на пораженията, които коронавирусът, по-скоро не то самия вирус, колкото управляващите нанесоха на България. Не само това, ами и по директивата всички против ГЕРБ. Тук на площада има доста членове на Българска социалистическа партия, които протестират против правителството и също така има хора от, както видяхте, свързани с БСП за България. Протестът продължава. Същото, което видяхме ние, лекарите на първа линия, ще го следиме допълнително, но смятаме, че това с столовете беше оригинална идея и скромният репортер на Българска свободна телевизия трябва да си потърси столчето, което си донесахме. И да... Всеки правеше сам своите маски, за да се предпази. Така че това, което ни казват по телевизията, как всички заводи работели, за да може ние всички да бъдем предпазени, не е вярно. Оставка! Иначе съм... Протестът ще продължи до около 15 часа. Около 14 часа. Това е електронно здравоопазване, което може да предпази голяма част от нас и от вас. То не съществува. Само се говори. Няма електронна здравна карта, няма лични досиета, няма рецепти, няма нищо. Всички ние и всички вие сме от двете страни на една барикада. Редим се пред едни поликлиники, в едни опашки по едно такова време, където всеки може да бъде заразен. И дори един заразен пациент да зарази един лекар, той след това ще го предаде на още 10 пациента. Оставка, не заслужавате да управлявате тази страна. Оставка! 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 В тази криза видяхме, че здравеопазването е провалено. Благодарение на управляващите. Цялата истина лъсна. И не може чрез медиите да ни заблуждавате всеки ден в брифинги. Следва Ясен Янев да заповяда тук представител на пчеларите от Североизточна България. Заедно със своята асоциация демонстративно изляха мед в протест срещу липсата на държава, която да защити пчелите и пчеларите. До там ли стигнахме? Тук е... Извинявайте, тук има ли българи? Не ва чувам! Има ли българи тук? Само да кажа нещо. Без провокации, ако обичате, напуснете тези, които в момента се опитват да провокират в протеста. Вън! Вън пик! Пик да си ходят! Пик да си отиват веднага! Провокатори! Госпожата с черната опашка да напусне! Вън! Оставете! Оставете ни на мира да протестираме! Вън!
Вън! Водещата медия ПИК да се разкара от тука! Много моля полицията да се намеси! Полицията къде е? Овладейте лудите хора, които са се вмъкнали в този протест! Той е мирен, доброжелателен и е с нормални хора! Много ви моля за спокойствие. Тя провокира! Тя ходи и провокира! Това е работата! Заповядайте, господин Янев! Ще се направиме, че не съществуват. Те и не съществуват. Моля, не отделяйте време на ненужните хора. Оставете ненужните хора на мира, те са ненужни. Не ме вършите внимание, не ги правете внимание. ПИК не заслужават нашето внимание. Нека да продължим протеста си. Ние сме против Бойко. Ние сме против Бойко. Спазвайте отстоянието, разпръснете се, не дейте да обръщате внимание на провокациите. Включене през цялото време, аз съм спирал. Ей, Бойко! Оставка! Оставка! Благодаря ви, че ви сте с нас. Госпожо Манолова, благодаря ви, че сте тук. Ние сме тук да кажем, че искаме да живеем и да работим в България. Ние не искаме да емигрираме чужбина. Нашето място е тук. Ние сме си българи. Докато ние говорим, в момента ни пръскат пестициди. Убиват хората в момента. Това, което става в момента, ние не го знали тук в София, в града. Елате на полето да видите какво става. Как се пръска с бойни отровни вещества. Това са химични препарати. Те искат да ни убият! Всеки ден умират 50 човека онкоболни от тези пръскания. Оставка ли? Не искам оставка. Искам наказание! Това е представител на Асоциацията на пчеларите. Изправи се БГ и аз лично стоим за пчеларите. Традиционен отрасъл, който трябва да бъде подкрепен, не унищожаван. Министър Танева, влезте си в функциите и свършете работа. Защитете пчеларите, защото ние ще ги защитим от вас. Браво, Мая! Браво, Мая! Оставка и на министър Танева. Всички! Като национален командир на български контингент в Афганистан. Аплодисменти! Да оформим стършелите, да останат само пчеличките! Генерал Шивиков, моля, заповядайте! Спокойно идва. Заповядайте. Здравейте, българи! Аз съм горд днес да застана до тази прекрасна българка. Тази дъщеря на българското племе, наречена Мая Манолова. Защото за разлика от тези наши сънародници, които помещават тази сграда вдясно на мен, те не са българи. Те продадоха българският народ. Народе, до кога ще търпим този гнет на тази хунта? До кога
ще разрешаваме да ни наричат лош материал, толупи, мали, тълпа. До кога ще търпим техният език на омраза към хората, които на меките столове, на държавната яства? Ние трябва да станем и те ще паднат. Запомнете го, да се изправим и те ще паднат. Няма да търпим повече! Тук, в сърцето на столицата на България, се намираме в тъй наречения триъгълник на властта. В дясно са българските предатели. Зад мен са онази част от българския народ, която изпълнява безропотно прищевките на господин Борисов. Тези 240 човека, които търсят народната любов и народната подкрепа, само единствено когато има избори. Но аз сега бих ви призовал с апорисменти да изкажем своята подкрепа, наречен президент на Република България, Румен Радев! Президент, пряко избран от народа си, в тези трудни моменти и времена отстоява националните и народни интереси. Не вам, господин Борисов! Не вам, господа управляващи! А на българският народ си състои и лежи благополучието и бъдещето на България! За България! За България! Знаете, тук ще дойде Красимир Цветков, представител на таксиметровия бранш. Да заповяда. Заповядайте. Само да добавя, че той е бил с нас винаги на протестите. Всяка вечер. Това е един от мъжете, които подкрепиха майките на България. Благодарим ти, Краси! Здравейте! Здрасти! На мене ми писна 10 години, ето тези хора, да ни лъжат, че правят нещо за нас, и на мене всеки ден бизнесът ми да умира. Всеки ден моя бизнес умира. Моя бизнес е да карам такси. От 2 месеца той съвсем умря. Те хора казват, че предприемат мерки. За нас те предприемат 0, 0. Моите колеги, няма какво ви лъжа, всеки следващ ден фалират, влизат принудително в сивия сектор. Губят си колите, не могат да си плащат лизинга, не могат да си плащат наемите и мерки за тях няма. Аутсайдери. 60 на 40 при нас няма. Спиране на лизинги и на кредити при нас няма. Тия неща, дето човек от банка ги обещава, при нас ги няма. Той ги обещава на някакъв с гел. И му ги изпълнява на него, но на нас не ни ги изпълнява. А да, е на един кръгъл, дебел. При нас няма 60 на 40,
Няма спиране на кредити, няма спиране на лизинги, има лихви. Всеки ден нашите хора фалират. И това са антикризисните мерки за нашия бизнес. И затова аз искам то да си ходи. И цялата банда с него, цялата хунта, която е с него, да си ходи. И затова съм тук с Майя. Предадохме изцяло единствената телевизия, която предаде изцяло протеста на Изправи се България и следящия протест. Вълнуваме се тази среща. Надявам се, че ви беше интересно. Ами събрахме се. Има някъде около 1000 човека. И протеста бе подкрепени от генерал Шевиков. Управляващите се сетиха за пенсионерите, че трябва да бъдат предпазени от нещо си. И съм седнал, защото протестът е седящ, да докажа и да бъдем съпричастни към хората, които искат да се изправят. Да искат да умрат заради това нещо. В случая, повтаряме пак, бяхме единствената телевизия, която директно, пряко отрази случващото се на площад Независимост. А преди малко протестиращите изгониха позорно и неуважение към обикновения гражданин в тази република. Прекъсваме за сега вече предаването, излъчихме го и продължаваме обаче да го излъчваме в интернет и в YouTube. Минаваме да там, че времето ни притиска, веселим. Довиждане, изправяме се. Фирма Remotex M от град Раднево. Майя Манолова е помогнала за взимането. И разбира се, пожелаваме на всички наши зрители добро изкарване на най-хубавия български празник 24 май. Веселин Тодоров, нали е тук? Очакваме го. Ще разместим реда. Златка Цвеева организира местен референдум срещу изграждането на депо за опасни отпадъци в град Пещера. Един от борците за чиста околна среда и чист въздух у нас. Златка! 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 Здравейте! Аз съм тук, защото не съм тулуп. Станах много рано, за да дойда. И дойдох, защото смятам, че когато сме заедно, ние можем да постигнем всичко. И аз съм олицетворение на това, тъй като в моя град Пещера, където един олигарх, приближен до властта, 30 години трови въздуха, водата, почвата, хората, реши, че ние не можем да се организираме, ние не можем да се съберем и не можем да се изправим. Та аз съм живото доказателство, че без протекции, без пари и без ничия подкрепа, ние успяхме да съберем необходимия брой подписи за референдум местен и ние сега ще гласуваме и ще затворим инсталацията за изгаряне на опасни отпадъци в Пещера и депото. Тук съм, защото единственият човек, който ни отрази и който ни обърна внимание, беше госпожа Манолова и гражданското сдружение Изправи се. Никой друг! Майя! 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 Националното радио и една-две телевизии, които нали са натикани в дъното, не ни отрази. Въпреки това, ние успяхме, мен лично, господин Киро ме съди за 150 000 лева за това, че ми мирише и ми пуши. И всеки
значи или е уволнен, или, или е, е заплашен, че ще бъде съден, или просто се изнася от града. Моя град обезлюдява и ние няма да го позволим. Господин Домощиев може да си направи инсталацията и депото в неговия двор или пред Министерски съвет, понеже е безопасно. Пещера ни дава добър пример, а ние в София ще позволим ли на Фандъкова да прави инсталация за изгаряне на боклук? Последната дума ще е нашата. Йордан Йорданов, председател на инициативния комитет на квартал Дивдядово в град Шумен, който е срещу изграждането на завод за горене на боклук. Йордан Йорданов, заповядай. Добър ден! Искам да благодаря първо на госпожа Манолова, че след нейната намеса мога да кажа, че така наречения инвеститор, срещу който ние събираме подписи, направихме гражданска инициатива, не се появи, поне към този момент изпряхме тая процедура за изграждане на завод. Второто, което искам да кажа пред, на този площад, пред Министерски съвет, е, че в нашия район Шумен и Търговище, съвсем скоро може да последваме примера и съдбата на Перник. Нашият язовир е почти източен. Имаме най-мръсната и най-скъпа вода, която ползваме. Не се вземат никакви мерки и нека тук Министерски съвет и хората вътре разберат, че след 2 месеца, когато най-вероятно може да започне режим на водата, няма да има оправдание, че не знаят. Ако днес не ни чуват, нека сега да ни чуят. И каня госпожа Манолова, която януари месец заедно посетихме язовира, показахме какво ще се случи, да дойде на място. Защото само когато тя дойде и ни помогне, има някакъв резултат. И крайно време е, когато премиерът дойде да инспектира ловното поле или магистрала Хемус с джипа, да вземе да слезе 50 км надолу и да види какво се случва с този язовир. Писани са, сигнали са пускани до прокуратура, граждани, това вече 2 години го правим и не се вземат мерки. Така че ние скоро ще последваме съдбата на Перник. Госпожа Манолова, моля ви, елате, защото ще стане лошо. А, забравих. Вместо за водата отпуснаха 3 милиона за стадион. Стадиони трябва да има. Децата, младите, активните трябва да спортуват. Но това не отнема ангажимента на държавата да осигури вода на своите граждани. Не 1 милиард в холдинг, а реални пари в градовете, които са застрашени от водна криза. През следващата седмица Изправи се БГ сме в Шумен. Шумен, чакай ни, ще представим нашата програма и ще вдигаме хората. А след Шумен и София ще спре инсталацията за боклук. Тук са хората от Благоевград. Те искат да ви кажат нещо със знамето. Търпението ни свърши. Браво, благодарим Благоевград! Ставка! Оставка! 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 Светла Георгиева да заповяда! Благодаря! Благодаря!
Благоевград. Само за секунда ще дадем думата на Благоевград. Хората протестират от месеци. Здравейте, приятели, здравейте, българи! Ние днес от Благоевград дойдохме тук да подкрепим всички българи, независимо от техните политически възгледи и всичко останало. Преди всичко ние сме българи. Аз и мои другари от доста време подмехме една гражданска инициатива и я нарекохме „Търпението свърши“. И най-вече да покажем на хората, че те нямат какво да се страхуват. Защото страшно няма, или както е казал един велик български поет, страшно е робството. Искаме да ви кажем да се изправите. Това е нашия призив към вас. Няма какво да се страхувате, защото когато сме един народ, ние сме сила. Нашата сила е обединението. На нас ни трябва силно и отговорно гражданско общество. Точно това се опитваме да донесем. А тук отсреща едни господа, една мафия, всеизвестна на всички, просто го е превзела това министерство и превърна държавата в престъпник. А що ме превърнала държавата в престъпник, правото да принадлежи, да бъде съдя, принадлежи на всеки български гражданин. Запомнете го това. Аз много добре знам какво говоря, както има много офицери тук и на които съдбата на България не е безразлична. И за това ви призовавам към единение, към сплотеност. Загърбете различията си, загърбете пристрастията си. Бъдещето принадлежи на нас. Нека оставим нещо след нас. Благодаря ви. Да оставим бъдеще на децата си. Оставка! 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 Привет и от нас, гражданите на Севлиево. Аз съм част от тази организация и ние твърдо заставаме за всичко това, което искат гражданите на България. Да живеем в една абсолютно правова законна държава. Да няма мерене на двоен аршин. За едни може, за други не може. Искаме една стабилна и много добре организирана здравна, социална, съдебна, образователна система. За нас са важни много качествата и параметрите на живот на всеки един в България. Това са чист въздух, вода за всеки един, а не безводие. Това е бич в нашата община. За нас е много важно да съхраним природните ресурси, да съхраним горите, а не да позволяваме беззаконно, безправомерно изсичане. Ние трябва, гражданите на България, да се събудим, да се изправим, защото това е важно не само за нашия живот, а за живота на всички нас и за бъдещето, което оставяме след нас. Нека се изправим сега! Браво! Изправи се, БГ! Така е, трябва да сме изправени. Освен микрофон.